е, че вие им давате един документ, който предпоставя от тук нататък как ще върват преговорите. Не, трябва ли да се уточнят? Сега, не трябва ли да се уточнят условията предварително и тогава да се дава гласност? Това, което казвате, има внушение, но нека да го разсеем. Това е нашето предложение. То вчера, 14 часа, мисля, че 21 минути, ако не греша, беше изпратено на госпожа Мария Габриел. Предварително, преди да сме го обявили, за да бъдат информирани за това, което им предлагаме. Защото, на практика, връзката между двете политически сили на този етап е между господин Денков и госпожа Габриел. Тя е представителя на ГЕРБ в изпълнителната власт. Защо не го изпрати Денков тогава, вие? Моля, защото ние сме политическата сила, която подкрепя това правителство. Ами, трябва да изпратите и на ГЕРБ. А не на Мария Габриел. Мария Габриел не е ли ГЕРБ? Чудвам се. Скоро предлагате сделка, това не е покана за преговори, вие предлагате да се разделят регулаторите конкретни предложения. Вижте, няма никаква сделка. Сделка би имало, когато има окончателен документ, който да е одобрен от двете страни и да е подписан. Тогава има сделка. Това е предложение за преговори и е един вид политическа оферта. Така че, повтарям отново, аз смятам, че трябва в една спокойна среда да седнем двете страни и да започнем преговори за това как ще се упражнява властта след ротацията. А подлежи ли този документ на някакво предоговаряне или просто трябва да се съгласят с това, което предлагате? Господин Атанасов, доколко не е червена линия категоричната заявка, че искате Николай Денков да е външен министър? Казах, няма червени линии. Всичко може да бъде договаряно. Аз, откакто възникна този казус по някакъв начин, твърдя, че съществуват няколко варианта на конфигурация в правителство, през които би могло и госпожа Габриел, и господин Денков да имат комуникация с нашите партньори навън. Да се раздели? Добре, нека да не коментираме. Това не смятам, че трябва... че трябва предварително да бъде. Вашите фактически коалиционни партньори ви обвиняват, че искате да си подделите регулаторите. Те в това ви обвиняват. Нямаме намерение от нищо да се отказваме, но в интерес на държавата сме готови да преговаряме за всичко. Предлагате ли подява господин Атанасов в този момент? Аз смятам, че българското общество към днескашна дата не желая избори и ние трябва да се съобразим с това обстоятелство, но... ако не може да постигнем споразумение, в крайна сметка това е единствения изход. Подялба ли е това споразумение?